Дай ми топката тук. Дай ми е тази топка. Айде. Айде. Дай топката. Дай топката. Дай топката. Къде отиде? Ама дай топката. Къде отиде? В устата я. Пускай. Пускай. Пускай, ма. Какво стана, бе? Къде е топката? Къде е топката, бе, Бебо? А? Къде е топката? Къде? Я ми покажи. Покажи ми къде е топката. Ела тук. Къде е топката? Къде е? Тук ли? Тук ли? Ела да видим къде е топката. Айде. Виж как си чеш разбит.